Глава 6. Когато не търсиш одобрение, започваш да лекуваш. Една от най-невидимите зависимости е нуждата да ни харесват. Тя се храни тихо, но консумира всичко. Истината, таланта, посоката. Докато търсиш одобрение, се превръщаш в огледалото на чуждите очаквания. Огледалото отразява, не живее. Одобрението е наркотик с бавен метаболизъм. Тежък за отказване, когато спреш да го гълташ. Света първо се дистанцира, после те нарича студен. Накрая започва да усеща, че около теб е по-спокойно. Защото вече не псуваш на глас за внимание, а излъчваш тишина, в която хората чуват собственото си ехо. Истинският авторитет не се крие в това да кажеш аз съм прав, а в това да стоиш тихо, когато истината ти пулсира и онзи, който е готов сам да я докосне. Истинският авторитет не се крие в това да кажеш аз съм прав, а в това да стоиш тихо, когато истината ти пулсира и онзи, който е готов сам да я докосне. Въпроси от дълбокото, кога за последно промени мнението си, само за да няма напрежение. Къде ти е най-трудно да си тих, когато знаеш, че си прав? Как изглежда светът? Ако живееш така, че хармонията в себе си е по-важна от кое, което е отвън. Гласът на аз не търся одобрение, търся задоволство, че не се излагах още един ден. Когато се отказах от харесайте ме, остана вижте ме, ако имате очи. И когато спря да ме аплодира тълпата, чу се пулсът на тези, които шептят благодаря, защото намериха пространство да дишат. Лекувам без рецепта, без бели дрехи. Лекувам, като оставям другия да бъде, без да му продавам версия на себе си. Понякога хората питат, как го правиш? Аз се усмихвам. Не го правя, спрях да го правя. Спрях да се сгъвам към тик-так на чужди очи. И тогава гърбът ми изправи из тях. Истинският авторитет не се крие в това да кажеш аз съм прав, а в това да стоиш тихо, докато истината ти пулсира и онзи, който е готов сам да я докосне. Истинският авторитет не се крие в това да кажеш аз съм прав, а в това да стоиш тихо, докато истината ти пулсира и онзи, който е готов сам да я докосне. Ако ти трябва нечие одобрение, то се превръща в собственик на душата ти. Нямам хазяй вътре в мен, пускам само гости, които влизат боси и шепнат, защото оценяват тишината, която съм си извоювал. Край на глава 6.